Здравейте, искам да ви покажа няколко продукта, от които аз съм страшно разочарована. Съм залагала големи очаквания. Значи първото е лак на Versace. Предполага се, че би трябвало да е много хубав и качествен. Цветът е червеникаво оранжев с златист оттенък. В момента съм лакирана с него. На един ден лак е обеден. Вътре има мъничка съчмичка, с която да се разбива. Като консистенция добър, но не е траен. Не бих повторила. Второто е тоалетно мляко Невен, което очаквах повече да хидратира кожата ми. За чувствителна кожа, мирише отвратително и въобще не действа. Не бих повторила. Другото е олиото на L'Oreal. Отвърт. Аромата му е под всякаква критика. Не бих повторила. Перлите на Avon. Страшна грешка тази покупка, пак не бих повторила. И последното е този шампуан, който прави косата ми отвратителна.